честен вод или купени избори, след като наши изселници от Турция се прибраха по родните си места, за да гласуват? Отговорите очакваме сега от нашият колега Теодор Лазаров. Тео, към теб. Здравейте от Кърджали. В област Кърджали ДПС на Делян Пеевски побеждава убедително ДПС на Ахмед Доган. Към момента са обработени вече почти всички протоколи от секционните избирателни комисии в областта и резултатите показват, че ДПС Ново начало получава 43% от гласовете в областта, а Алианса за права и свободи на Ахмед Доган получава 37% от вот. В числа разликата между двете партии е около 4000 гласа. Малко преди полунощ с нощи ДПС Ново начало коментира изборната си победа в област Кърджали. От щаба на Ново начало заявиха, че трябва да се работи за евроатлантическо правителство. Протегнаха ръка и поглед към първата политическа сила ГЕРБ и се обърнаха към Алианса за права и свободи с думите «Довиждане, скъпи, до тук беше». Водач на листата на ДПС Ново начало в град Кърджали беше и кметът на градът Ерол Мюмюн. Той заяви, че ще запази поста си на градоначалник. Той управлява Кърджали от миналата година. Той застана начело на града след многогодишното управление на друг кадър на Движението за права и свободи Хасан Азис. Но да се върнем на вчерашния изборен ден. Все още нямаме окончателните данни за избирателната активности за това колко хора са гласували в област Кърджали. Можем да се водим и да се ориентираме по данните от вчера след обед към 16 часа. Тогава бе отчетено, че избирателната активност е с 4% по-висока от тази, която бе отчетена в по време на изборите в началото на месец юни. 23,17% от имащите право да гласуват бяха сторили това вчера към 16 часа, което означава повече от 62 000 гласа 4 часа преди края на изборния ден. Вчера самият изборен ден премина спокойно, бе съпътстван, разбира се, както от сигнали за нарушения, така и от изборен туризъм, от автобуси, които пристигаха не само вчера, а и през последните дни в града и докарваха тук хора, които имат право да гласуват в областта. А изборният ден приключи на време. Малко след 20 часа местната изборна администрация обяви края на изборния ден в област Кърджали. Благодарим на Теодор Лазаров за това включване от Кърджали.